Магнита също се ползва и за всякакви ставни проблеми, като артрит, травми, хронични болки и проблеми. Може да се ползва на цялото тяло, като се почне от врата, кръста, рамото, тазобедрените стави, коляно, глезен, където се сетите, може да се ползва магнита и има малко противопоказания, които обаче не трябва да се прескачат. Ако имаме остри субективни оплаквания, като температура, гадене, световъртежи, не се прилага физиотерапия. Нали, в съответния ден, ако примерно предния ден сте били и вечерта, като сте се прибрали, нещо ви е станало лошо, разболели сте се, на следващия ден не трябва да се прави физиотерапия. Изчакваме да минат тези субективни оплаквания и тогава вече преминаваме към продължаването на процедурите. Също, ако има някакви кожни обриви, ако целостта на кожата е нарушена, имаме някакви рани, ако имаме някакви зачервявания по-сериозни, също не трябва да се прилага, но това, нали, вече аз, когато дойдете, го преценям. Просто го казвам като интересна информация. Човек колкото повече знае, толкова по-добре. Друго, което може да се направи за кръста, това са масажите.